Здравейте! Вие сте с мен, Диана Господинова, и рубриката Еволюция на съзнанието. Еволюция на съзнанието. Избрах така да се нарича предаването, защото ми се иска да се докосна до най-различни теми от различни области, като например религия, езотерика, психология и парапсихология, да си говорим за конфликта между най-новите неофициални научни открития, направени от частни лица, със собствени ресурси и официалната наука. Ще си говорим за духовното израстване, за криво разбраната ценностна система, за моралните устои на обществото и за още много други неща, които са много интересни за мен, а надявам се ще бъдат интересни и на вас. Всяка една от темите, за да бъде разбрана, приета или въобще дискутирана, изисква едно наистина еволюирало съзнание, освободено от догматични схващания, отворено за нови идеи, едно еволюирало съзнание, за което няма невъзможни неща. Бих казала, че това предаване няма да е за широката аудитория. Въпреки че с радост установявам как все повече хора са отворени да приемат подобни идеи. Обещавам ви, че ще променя мнението и становището си по време на предаванията, не защото съм слабохарактерна или непостоянна, а защото създавайки и работейки на тази рубрика, неминуемо и моето съзнание ще еволюира, търсейки и приемайки нови знания. Това е и основната причина, поради която набрах смелост да споделям с вас интереса, който имам към споменатите по-горе теми. Бих искала първото предаване да посветя на древната мъдрост, жива и днес, за разбирането и възприемането на света около нас, за движещата сила, за Бог, за смисъла на живота. Всички ние живеем в един материален свят, в сложни, конфликтни, семейни или междуличностни взаимоотношения. Изморени сме, изнервени сме, депресирани сме и не виждаме смисъл във всичко това. Не виждаме смисъла на живота. И само природно вроденото ни чувство за самосъхранение ни крепи и не кара да се борим. И само огромното ни его ни подтиква към действие. И само примирението, че светът е такъв и всички са на едно дередже, ни кара да се събуждаме всяка сутрин и в хронично лошо настроение, дори да не кажем добро утро на човека, с който сме се събудили, приели и него за даденост. Твърде тъжно. За жалост, това е реалността не на шепа хора, а на милиони. Това е светът, в който живеят и за тях е много трудно да назоват смисъла на живота. Ако ги запитаме, може би ще отговорят, че смисъла на живота им са техните деца, за които те се лишават от всичко, жертват всичко, за да може техните деца да са по-добре, да не са лишени, според възможностите на родителите, с надеждата, че те ще сбъднат мечтите си и дори още по-жалко е, когато проектират техните собствени неосъществени мечти пряко в живота на децата си. Грешат ли тези хора? Разбира се, че не грешат. Да оставиш след себе си, да живееш за децата си. Това не е нередно. Това е родителска, натурална, естествена, вродена любов. Но смисъла на живота е нещо повече дори от това. Смисъла на живота е първопричината, заради която сме се родили на този свят. Религиозно казано, първопричината е Божията любов. С по-съвременно звучение бих казала космическата хармония или вечното съзнание, волята на Създателят, енергийното поле и така нататък. Не искам да се обвързвам с определена терминология, която би ме категоризирала към определени вярвания, тъй като по-скоро бих търсила общото между тях. Според мен винаги става въпрос за едно и също нещо, а именно древните знания, древната мъдрост или вечната мъдрост, обличена с различни дрехи. При християните е разпъната на кръст, при мюсюлманите е забулена с бурка, при източните религии е дървото на живота. Но във всички случаи се говори за една огромна сила, за едно свръхсъзнание, за един източник на света, за един източник на живота. Живота е необходимост, за да може Бог да се прояви.
за да може енергията да се трансформира, за да може източника да излъчва, за да може вечното да съществува, за да може Вселената да се разширява. Толкова са много формите на живот. Животните, растенията, микроорганизмите, ние хората. Изброявайки тези различни форми на живот, ни прави впечатление, че не само външния вид и размери ни различават едни от други. Има една важна разлика. Във всяка форма на живот е носител на определено ниво на съзнание и интелект. Но сега искам да наблегна на общото, а не на разликите. А общото е, че всички сме свързани. Защото произлизаме от един източник, един създател и всички притежаваме част или ниво, да кажа, от това космическо съзнание, от Бога, от Твореца. Ние сме нещастни и не виждаме смисъла на живота, защото не виждаме голямата картина, не разбираме Божията воля. Разглеждаме се като отделни индивиди. Съпоставяме се и се състезаваме и експлоатираме всички форми на живот и най-вече себеподобните си. Но отделни философи и мислители, учени, духовни учители, в древността още тогава са имали това еволюирало съзнание и са ни завещали техните мисли и знания. Отдавна е поставена под съмнение Дарвиновата еволюционна схема, базирана изцяло на законите на джунглата, че по-силният оцелява. Днес ние говорим за една хармония в природата, за едни циклични периоди в космически план и за древни развити цивилизации, най-вероятно доста по-развити от нашата, не само в технологично отношение, но и в духовен план. Нещастни сме, защото живеем в страх. Страх от Божието наказание. Страх от общественото мнение. Страх, че сме сами и никой няма да ни помогне. Страх, че няма да се справим. Наистина ли Бог ни е създал и дарил живота, само за да види как ще се справим? Казал ни е кое може, кое не и хайде, оправяй се. И накрая ще се явим на съд и ще бъдем осъдени пред Божия съд и наказани в ада или наградени в рая. Как едно съзнание на 21 век да се съгласи, примири или да бъде щастлив с подобна съдба? Християнската религия е религия на любовта, на доброто. Библията е най-мъдрата и свещена книга, в която всичко е написано символично и има нужда от тълкование. Определено, според мен, е наложително ново официално тълкование на Библията и библейските истини, защото на нашето еволюирало съзнание му трябва свобода. Трябва му ново знание, което не го ограничава в рамките на един религиозен страх, наложен само за да има контрол над масите в икономическо, физическо или морално отношение. През последните 50 години човечеството направи огромна крачка в технологично и научно отношение. Сравнявайки стандарта на живот на хората преди 50 години и сега, виждаме една фундаментална промяна и не само в начина на живот, нуждите, възможностите, но и в разсъжденията, начина на мислене. Живеем в ерата на информацията. Жадните за знания имат материал за няколко живота напред. Имаме и свободата. Тази свобода, която ни позволява да бъдем различни, оригинални, да живеем в свят, създаден от нас самите, в реалност, която не ни потиска, не ни ограничава, а ни дава възможност за развитие, възможност да опознаем себе си и света около нас. Реалност, която свободната воля, дадена ни от Твореца, не е ограничена от страхът от наказание или отлъчване. Ние сме чета на Бога. Ние носим Неговото съзнание. Ние сме Неговото проявление. Ние сме частица от Бога. Ние сме Бог. Защото ако отделим една капка вода от океана, тя престава ли да бъде вода? Може да промени формата си, да се изпари, да я замразим, но все ще е вода. Така сме и ние, отделени от Бог, чрез живота, който ни е даден. Сменяме формата си,
нивото на Божието съзнание в нас. Но то винаги е в нас. Живота ни е даден, за да може ние, тази частица от Създателя, от това енергийно поле, от този космически разум, да се прояви, да живее, да съществува, да се развива, да еволюира, минавайки чрез различни форми на живот, опознавайки себе си и разбирайки какво всъщност сме ние, докато затворим цикъла и се върнем там, откъдето сме дошли. Затова смисъла на живота е да го живеем без страх от наказание, без страх от това, че ще сгрешим, без страха, че сме сами, без страха, че няма да намерим пътя, да живеем живота си със съзнанието на Бог, да знаем, че този живот ни е даден само за да натрупаме опит и да намерим вътре в себе си това Божие съзнание, този космически разум, който ни свързва с останалия свят, който винаги ни напътства и се грижи за нас. Смисъла на живота е да опознаем себе си и да експериментираме с възможностите си, докато напълно се слеем отново с това космическо съзнание, с източника. Да се върнем там, откъдето сме дошли, за да завършим цикъла. Защото Вселената е в непрекъснато движение. Енергията постоянно мени формата си. Няма такова понятие празно пространство. Това, което досега учените наричаха празно пространство, се оказа едно поле, наситено с космически микрочастици, готови всеки момент да се сгъстят в материя и да приемат форма. Трябва им само един електрически импулс, един вихър, едно движение, една енергия, една мисъл, една проява на съзнанието, един импулс на космическия разум, една вълна, един заряд, едно докосване на Божията воля. Ние сме сътворени по Божията воля, но ние също имаме свободна воля да вземаме решения за самите нас. Живеем в дуална реалност, в която има тъмнина и светлина, любов и омраза, положителни емоции и отрицателни емоции. А и как иначе? Как ще разпознаем светлината, ако няма тъмнина? Как ще знаем, че сме щастливи, ако не сме минали през трудности и мъки? Ние живеем, за да се учим, за да трупаме опит, за да намерим в себе си отново Божието съзнание и разум. Бог е любов и светлина. Ние сме любов и светлина. Но сме поставени в един свят на дуалността, за да опознаем и развием себе си. Всяка трудност, всяка беда, всяка мъка са като пряк път към тази вселенска мъдрост. Но според реакциите си, според това как изживяваме тази мъка, според това как се справяме с тази трудност, ние избираме пътя, по който ще вървим и съдбата, която ще имаме. Дали сме избрали прекия път, като сме благодарили за предоставената възможност, забележете, благодарим за трудността. Благодарили сме, приели сме я без съпротива, обида, обвинения, агресия, депресия и сме потърсили решение на проблема с любов, без да нараняваме себе си или околните, без да приемаме всичко като наказание, обреченост или лош късмет. Или сме избрали заобиколния път през 9 планини в 10, когато сме се оставили на негативните емоции, разочарование, страх, обреченост, тъга, обида, претенции и така нататък. Листът е дълъг. При всяка ситуация, била тя добра за нас, щастливо събитие или печалба от лотарията, или повишение в работата, или пък неблагоприятно за нас, като например уволнили са ни от работа, имаме финансови затруднения или спътника ни в живота иска развод. Примерите и тук са много. Но мисля, че схванахте смисъла. Та при всяка ситуация в нас се зараждат определени емоции, положителни или отрицателни. В първия случай може да се почувстваме щастливи, благодарни, щедри, да искаме да споделяме благополучието или може да се възгордеем.
да се приемем за повече от другите, да ни обхване страх от хорската завист. Във втория случай емоциите могат да бъдат обида, ниско самочувствие, лошо настроение, несигурност или могат да бъдат облегчение, вдъхновение за ново начало, вяра в помощта на Вселената, на Бог. Тоест, имаме събитие или ситуация, която може да е според нашите разбирания благоприятна или неблагоприятна за нас, която поражда емоция с дуален заряд, или положителни, или отрицателни. Когато се оставим на тези емоции и започнем да мислим само за тях, да разиграваме в ума си сценарии, да режирани от страха ни или от мъстителното его, тези емоции за кратко време се превръщат в чувства. И докато емоциите са първична реакция на нашия ум, в кавички искам да подчертая, че умишлено не използвам думата съзнание тук, но за това ще говорим в друга тема. То чувствата са едно стъпало по-нагоре, по сила на енергиен заряд, който носят. Чувствата са свързани с сърцето, но и това е тема на друг разговор. Важното тук е, че ние решаваме какво ще чувстваме, как ще чувстваме. Според това на кои емоции ще се оставим да сме подвластни. Емоцията дошла, но ако е с отрицателен заряд, дори и при най-неприятната ситуация е много по-добре, ако си напомним, че е по-добре да не си причиняваме допълнителна мъка и дискомфорт, като превърнем временната негативна емоция в значително много по-дългосрочно чувство, та дори и негативна черта от нашия характер. И когато осъзнаем тези простички истини, че изборът винаги е наш, дори това какво ще чувстваме, и да се научим да разграничаваме първо сигналните моментни емоции от истинските дълбоки чувства, тогава мрачната, негативна и безмислена реалност, която описах в началото, ще изчезне. Защото реалността, в която живеем, е продукт на нашия начин на мислене. Начина, по който приемаме света около нас. Когато живеем в зависимости, страх, в примирение, в подчинение, наистина не можем да видим истинския смисъл на живота. Защото живота ни се превръща в борба за оцеляване, в борба за надмощие, в борба за власт, тъй нужна на нашето его. Всички сме чували различни определения за живота, че живота е дар или че живота е училище. Да, вярно е, живота е и дар и училище, но аз бих добавила, че живота е избор. Избор. Как ще живееш? Избор. Какъв ще бъдеш? Избор. Как ще се грижиш за тялото, приютило живота ти? Избор с какви хора ще се обкръжиш? Избор какви цели ще си поставиш? Избор да бъдеш мъдър или чувствителен? Да се считаш за нещо повече от другите или да осъзнаеш, че всички сме едно цяло. Всички сме свързани. Свързвани, това е енергийно поле, което е навсякъде около нас и прераства в широкия космос и в необятната Вселена. И всяко наше действие, дума или мисъл, които също са енергия, променят това енергийно поле и оказват влияние на всичко в него. Свързани сме, защото всеки един от нас, всяко живо същество, всяка плътна материя, която според нашите разбирания е мъртва и неодушевена, е проявление на Божията воля, произлиза от същия източник, откъдето сме произлезли и ние. Живота е движение, вибрация, проявление. Без движението, без импулса, без тази вибрация, Вселената щеше да е едно празно пространство. Висшето съзнание щеше да няма форма, развитие и проявление. Бог нямаше да сътвори света. Живота е необходимост. Живота е еволюцията на природата, проявлението на висшия разум. Живота е период. Съществуването на душите ни продължава и след смъртта. Нашето висше аз, нашата същност, обитавала тялото, не умира. Защото тя е вечна. Тя е частица от висшия разум. Тя е частица от Божието съзнание. За нашето висше аз,
Живота е едно приключение, едно обучение, една илюзорна реалност, в която душите ни, родени в нашия свят, са загубили паметта си, спомените си и през целия си живот се опитват да си спомнят кои са те, откъде са дошли, какъв е смисъл на живота им. И както всички знаем, един живот не стига за нищо, протича като миг. Ето за това ние се прераждаме отново и отново ни е даден шанс да се развиваме. Шанс да намерим правилния път, да се върнем там, откъдето сме дошли. Там, където няма дуалност, там, където всичко е любов, хармония, баланс и мъдрост. Там, където думата нужда не съществува. Там, където е вечността, безкрая, безвремието. Там, където всичко е възможно. Всеки един изживян живот е крачка напред в еволюцията. Крачка напред по пътя на висшето аз. Смисъла на живота е да изберем прекия път. Да живеем живота си с ясното съзнание откъде сме дошли и на къде отиваме. С ясното съзнание, че живеем в дуална реалност и че изборът винаги е наш. Реакциите, емоциите, чувствата, дори съдбите ни са пряк резултат на начина ни на мислене и възприемане на света, в който живеем. Положителните мисли, емоции и чувства превръщат действителността ни в невероятни последователни случайности, които променят натрупаната карма от минали животи и ни карат да се чувстваме, сякаш живеем в един вълшебен свят. Все по-осезнаемо чувстваме връзката си с природата и с всички хора. Повишаваме енергията си и честотата на вибрациите, с които оперираме, а това ни дава директен контакт с това, което е отвъд нашата ограничена от седемте ни сетива реалност. Живейки живота си без страх, без зависимост и с положителна настройка, ще ни даде ясната представа за смисъла на живота. За красотата на света, в който живеем, и за свободата и избора, който имаме във всеки един момент. Тема на следващата рубрика ще бъде един свят, много реалности. Довиждане и до нови срещи. Пожелавам ви щастливи мисли!